Всяка книга си има история. Аз съм Деси Алексиева. Аз съм Кремена Димитрова и всяка книга си има история. Това е нашия подкаст за книги. И техните истории. Защото всяка книга наистина си има история. Здравейте, аз пак съм Деси. Аз все още съм Кремена. Днес ще си говорим за Милан Кундера, незнанието и митът за вечното завръщане. А това е епизод номер 4 от нашия подкаст. Всяка книга си има история. Около Кундера и около тази книга има много истории. Съвсем нескоро Кундера навърши 92 години и оставя след себе си множество романи, някои от тях филмирани, сборници с есета, а съвсем наскоро попаднах на една много интересна информация, че той е писал песни по стихове на Аполинер. Има музикална закваска, която идва по бащина линия, защото баща му е музиколог и пианист, ученик на един много известен чешки композитор и това е Леош Яначек. Затова ли толкова много пише за Шонберг в тази книга, в Незнанието? Вероятно, да, но паралела, който той прави с Шонберг, ми се струва изключително адекватен към основната идея на книгата. Идеята за неизвестността на бъдещето. И за мита за вечното завръщане, възможното или невъзможно завръщане към родината, корените, миналото, младостта ни, etc. Много интересно, че всъщност пак ще си говорим за Одисей в нашия подкаст. Искаш ли преди Одисей обаче да започнем от началото на началата? А то е етимологията на думата носталгия и връзката с заглавието незнанието. Чакай сега, нали? Точно това беше целта всъщност да споменем Одисей и да говорим за носталгията в този контекст. Така че да, откъде всъщност идва носталгия? От гръцкото ностос. И аугос, което ностос означава завръщане, а аугос означава страдание. Всъщност в книгата, която е Незнание, Кундера дава доста знания за това как в различните езици е наречена носталгията и дава много интересна перспектива за това, че в някои езици тази дума може да не е изцяло представена или има различни думи, нюансирани за носталгия. Имаш ли си любима? Защото аз имам. Имаш ли си? Саудаде. От португалски. Аз пък много си харесах исландския, който е с сокнюдюр, би трябвало да се произнася, което е носталгия в общия смисъл, и хеймфра, което е болка по страната. Т.е. те различават два вида носталгия, което за мен беше също много интересно. Но да се върнем Има и носталгия по човек в чешкия. Има дума свързана с носталгия по човек. Защото носталгията по родината е едно, носталгия по човек е съвсем различно чувство. Стиска ми се по тобе. На чешки изпитвам носталгия по теб. Да, точно така. Но всъщност всичко това е в контекста на завръщането. Завръщането като в мита за Одисей. Къде се връща той и как познава мястото, в което се завръща. За важността на маслиновото дърво, което му служи като ориентир, когато той се завръща в Итака. И за това, че той живее щастливо при Калипсо 7 години. 7 години живее щастливо при Калипсо и въпреки това се връща при Пенелопа и всички неща, които като истински завърнал се емигрант, той преживява на собствения си остров. И Кундера завърта много интересно нещата около това как никой всъщност не го пита какво се е случило там по време на неговото странстване. И всъщност това е въпросът, който си задават повечето емигранти. Никой не се интересува от живота им в емиграция, от живота им в страната, в която пребивават. Главната героиня Ирена, за да отворим малко завесата на сюжета за тези, които не са чели романа, живее във Франция, в Париж, тя е емигрантка. Тя е така наречената невъзвръщенка. Ако си спомняш терминологията на соца, такива хора се наричаха невъзвръщенци. Поради абсолютната всъщност невъзможност те някога да се върнат в родината си. Те не бяха просто имигранти, те бяха обозначавани като невъзвръщенци.
Тези емигранти в повечето случаи са политически емигранти или икономически, което по това време беше едно и също, защото икономиката беше такава, защото политиката беше такава. И обратното, нещата бяха свързани. Но това, което е особено трагично в съдбата на тези невъзвръщенци е, че тяхната емиграция бележи и семействата им, които остават в страната. Тоест, бъдещето на тези, които остават, започва да става проблематично. Не можеш да кандидатстваш в университет, не те приемат на добре платена и престижна работа, защото твоя брат, сестра или близък роднина е емигрирал, избягал и е станал невъзвръщенец. И тези семейства всъщност прекратяват тотално връзката със своите близки, които са в емиграция. Именно за да нямат последствия върху бъдещето си, което прави пък настоящето на хората, които живеят в емиграция, още по-трудно. Можете ли да си представите, драги слушатели, какво е това да си повече от 20 години извън родното си място, където си оставил къщата, в която си израснал, родителите си, които са те отгледали, приятелите, с които си израснал, твоята среда, да се върнеш след повече от 20 години и да не знаеш какво намираш. Защото ти не си поддържал връзка с това място и с тези хора. Плюс опасността от това ти да бъдеш обявен за враг, за неприятел, за чужд елемент, за шести пръст, ако използваме тази метафора. Тази болка към нещо, което хем ти липсва, хем не знаеш дали ще могат да те възприемат отново. Това усещане е особено трагично и героите на Кундара в този, а и в другите му романи, защото това е една червена нишка, която се повтаря като сюжет в много от текстовете на Кундара. Това е много, много, много важен лайтмотив и особено трагично нещо. Да, освен това, тази книга е и за търсенето на маслината, ако трябва да използваме метафората на Одисей, т.е. начинът, по който те се връщат и търсят онези опори, които ще им дадат сигурност, че те се връщат на правилното място. Обикновено в детството, в безметежното детство, в синото детство, в първото влюбване, в първите трепети, в чувствата, в хората, които са ни карали да се чувстваме щастливи. И тук има такъв опит. Да, абсолютно има такъв опит и много интересно всъщност цялото минало на героите се преплита, за да се развърже накрая по един много интересен начин, но няма да открием тази завеса. Кажем само, че тук също имаме любовна история. Да, даже няколко. Но имаме, освен любовните истории, имаме много разсъждения за паметта, за това какво помним ние, дали двама души с общо минало помнят едни и същи неща и дали тяхното им минало всъщност е общо. Има зададени въпроси за това какви избори правим и какви са последствията от тези избори. Много въпроси за това какво е всъщност любовта. Дали това е една емоция, която минава и отминава, дали това е просто невинно младежко увлечение или това е нещо, което предопределя нашите избори и това какви ще бъдем. Ние няма как да кажем сега какви са отговорите на Кундара, защото ще отнемем удоволствието от откриването им в романа на нашите слушатели, които тепърва ще посегнат към книгата на Кундара. Аз искам тук да вкарам една любима сцена, така малко да разведрим обстановката, защото започна да става леко драматично. И това е сцената, в която Ирена се връща и кани своите приятелки в заведение. Сцената бира или вино. Защо ми крадеш удоволствието да го кажа? Аз като видна винарка много се впечатлих от тази сцена и за мен тя беше общо взето символа на цялата книга. Ирена, която идва от Франция и за тези 20 години живот в Париж се е свикнала да пие вино, при това добро вино, решава, че трябва да почерпи своите приятелки, поръчвайки много скъпо бордо. А нейните приятелки, които цял живот са живяли в Чехия, в която се пие предимно бира, отказват скъпото бордо и си поръчват бира, което е абсолютен шамар за Ирена и на нея просто в миг и се появява цялата картинка на невъзможността на нейното връщане, на нейното адаптиране към тази среда, която е останала същата. А всъщност променила се самата тя, но те отказват да я приемат така,
такава. Всъщност много интересна метафора се появява тук и това е метафората за ампутацията. Как тя чувства се едно, че от нейното тяло са ампутирали, дали са вързали пръстите на краката и за коленете, т.е. цели 20 години от нейния живот са тотално отречени само с този простичък акт. И всъщност, нали, как става завъртането, когато тя се чувства приета, когато минава времето с бирата и те изведнъж решават да опитам от това скъпото бордо. Да, точно така. Да, но това не става без нали, помощта на Милада, която всъщност е единственият човек, който задава въпроса как е била тя там. Тя се оказа, че най-близката е приятелка, но да не казваме повече спойлери. Ти имаш ли любим момент от книгата? Аз трябва да кажа, че всъщност аз имам много цитати от книгата, които си извадих. Може би любим момент не, но много цитати. В смисъл, сега няма защо да убеждаваме хората, че Кундера е доста афористичен. Нали, той наистина е много афористичен, но аз ще си позволя да прочета няколко цитата, които съм си извадила специално. Може ли първо единия, след това ще разкажа смешка и след това другия? Разбира се. Ама гледай се, ние трябва сме на нивото на Кундера. Той редува есеистични глави с хумористични глави в романа, така че да може да държи темпото и никакъв случай да не ни досажда. Да, всъщност, това, което казваш е абсолютно правилно. Неговия афоризъм понякога е съчетан с доста голяма доза ирония, но в никой случай не е подигравателна ирония. Да чувам цитата. Един от любимите ми цитати е: колкото по-обширно е времето, което сме оставили зад себе си, толкова по-неустоим е гласът, който ни приканва да се завърнем. Тази сентенция изглежда очевидна, но въпреки всичко е грешна. Човек остарява, краят наближава, всеки миг става все по-скъп и повече няма време за губене с спомени. Значи човек колкото помъдрява, толкова повече трябва да се лиши от връщането назад, трябва да отправи поглед към... Както виждаш, точно това, което ти описа, редуването на философия и хумор, тук е представено в едно много кратко изречение, което е същността на афоризма всъщност, като си помислиш. Философия с чувство за хумор. Всъщност, ако говорим за афористичен стил, този роман на Кундера и като цяло неговите книги не са обемисти и раздути от прекалено много философстване, прекалено много обстоятелства и детайлност. Структурата на неговите книги е много стегната и тя много прилича именно на музикална партитура, и то на партитура на симфония, в която имаш различни гласове, които в крайна сметка зазвучават хармонично. Не е ли по-скоро опера? При всички случаи някакво музикално произведение, в което Кундера като автор много добре прави конструкцията на темите, които вплита вътре в сюжета, до степен, че те звучат наистина хармонично и нито една част да не те досъди. В романа има много отмествания от сюжета, като например исторически преглед на това, което се е случило през 20 век в Европа и в частност в Чехия. Той прави едно много интересно наблюдение, нали, че всъщност се изброя колко войни има през 20 век и че всъщност хората, които са живели 20 век, се белязват от едно непрекъснато военно положение и след военно положение, едно непрекъснато живеене на ръба. И това променя тяхната чувствителност, променя нагласата им към като цяло. И освен това той прави една много интересна вметка, която за нас като малка нация също ще бъде интересна, за това как чехите устояват себе си. Тоест, нали, каква пък е ролята на малката нация, на малкия народ на фона на точно тези войни и събития. И на малкия език. Тук има страхотно заиграване с езика. Супер любим ми е един момент към финала на книгата.
в любовната история е този момент, когато единствения възможен език на среща между двамата влюбени, които се срещат след толкова години, е на територията на език. Всъщност през езика те успяват да открият онова чувство, което са забравили далеч в миналото, което на мен ми беше много симпатично. Да, той всъщност езика ги връща към изначалното, към страстта, към любовта, което наистина е една много, много интересна територия, защото всъщност, ако погледнем и какво се случва за хората в емиграция, тяхната най-близка връзка всъщност е езика. Те могат да се свържат с другите хора, които са в емиграция като тях, само с езика, защото те най-често идват от различна култура, от различна среда, но това, което е общото, е езика. Това ми напомня на една история, свързана с един друг българин обаче, който живее от години в Щатите и е много известен кинорежисьор, почти връстник на Милан Кундера. Днес стана на 90 години. Това е Тед Кочев, режисьора на Рамбо, който говори брилянтен български, който обаче е българския на баба му, защото той носи паметта за своите корени. Той няма никакъв спомен от държавата, защото той е бил бебе, когато е пристигнал в Америка. Той носи паметта за държавата, въпреки че той няма спомен за нея, през езика, на който е говорила баба му. И връщайки се в България, той няколко пъти идва в България, той говори този архаичен български, чрез който български той отваря всички тези полета на паметта, които езикът носи. И това е много, много, много симпатично и много красиво. Да, всъщност паметта пък е другата тема, която се появява в Незнание на Кундера. И аз пак ще си позволя да цитирам. Този цитат е свързан както с паметта, така и с това, което се случва в емиграция. И ако трябва да цитирам Кундера, това е: можем да разберем това странно противоречие, ако си дадем сметка, че паметта се нуждае от непрестанно трениране, за да функционира добре. Ако спомените не се припомнят отново и отново в разговори между приятели, те си отиват. Групирани в колони от съотечественици, емигрантите си разправят до втръсване едни и същи истории, които по този начин стават незабравими. Но онези, които не общуват с съотечествениците си, като Ирена или Одисей, неминуемо са обречени на амнезия. Съжаление ми идва една такава асоциация с току-що миналите избори и темата за емиграцията и това по какъв начин нашите сънародници в емиграция поддържат своите спомени и паметта си. Чрез многократно пеене на химна и облачеле бяло, вероятно е най-работещата комбинация за поддържане на паметта. А колко хубави други начини има, като примерно на четене на съвременна българска литература, която по някакъв начин се опитва да отразява какво се случва и през какво преминава страната ни. Не мислиш ли? Така е, но е много трудно да поддържаш връзка, когато ти си постоянно в друга среда и това не е част от твоето ежедневие. Защото всъщност спомените се създават в ежедневието и ти, връщайки се в определена среда, ако се завърнеш в държавата си, създаваш спомени на момента, нали, за това, което се е случило при завръщането ти. Но ти няма как да създадеш спомени за липсата си. Какво се е случило, докато не си бил тук? Искам да те контрирам с един въпрос извън темата за паметта, така, който хората много често си задават, когато говорят за Кундера. Защо Кундера не взе Нобелова награда до сега? Той всяка година заедно с Мураками е спряган за един от потенциалните носители. Има вече завидно творчество, един от големите мислители и интелектуалци на Европа, който как да кажа, едва ли не е символ на Чехия, въпреки че живее по-голямата част от съзнателното си време в емиграция. Но ето, че за поредна година той не случи ли си нобелист. Това не означава, че пък няма да се случи в някой момент, защото Кундера все пак е представител на една, за съжаление, според мен до голяма степен отиваща си чисто времево прослойка интелектуална на хора, които творят еднакво добре в два коренно различни културни контекста. И пише на различен език. Тук има темата отново за езика. Той пише на френски. Точно така.
Тази книга е написана на френски, но доколкото си спомням шегата и непосилната лекота на битието. Непосилната е написана на френски също. Шегата е написана на чешки. Ранните му произведения са написани на чешки. След емиграцията си той вече пише само на френски. Което е също, според мен, изключително интересен феномен, защото да пишеш на чужд език означава, че ти достатъчно добре си усвоил живота там. Защото нека кажем, че езика е функция на живота. Така, не искам да споменем имената на преводачите, през които Кундара стига до нас на български, защото техният труд е изключителен. Ще спомена името на Боян Знеполски, който е преводач на Незнанието, книгата, за която си говорим сега. Анжелина Пенчева, която превежда през чешки, Роси Ташева, която превежда през френски, Иван Павлов, Янко Бачваров, Марияна Лоскова и Васил Самоковлиев. Той последния превежда от чешки. Иван Павлов превежда от чешки. Превеждаше от чешки. Искам да кажа не случайно това, защото Кундър е много ревнив към преводите си и държи да си общува с преводачите на книгите си. И в броя посветен на Кундъра преди 2 години, когато беше 90 годишната на Кундъра, редактора на Вестника беше поместил един чудесен спомен на Боян Знеполски за срещата му с Кундъра в Париж, където той разказва как в продължение на няколко дни, може би седмица, той се е срещал с Кундъра в латинския квартал в едно и също кафе, в което Кундъра го е чакал сутрин рано в 8:30, заедно с жена си Вера. Пиели са по едно кафе и са закусвали багети с масло и са обсъждали преводите на книгите му, плюс терминологични проблеми, въпроси, интелектуални теми. И Боян Знеполски разказа много интересни неща, като например това, че той е забелязал отношението на Кундъра към жените. Има известна мезогиния в творчеството на Кундъра. Той има повечето му протагонисти са мъже. Тук в Незнанието е някакво изключение, протагонистът да е жена, Ирена, която в някаква степен е и алтер егото на Кундъра, който е в същата позиция на дисидент, невъзвръщенец, живеещ в Париж, невъзможно да се върне в Чехия. Че той е особено ревнив към жените преводачки, защото понякога много крайно превеждат неговите изрази, които всеки език има идиоми, които понякога те ги превеждат буквално. Мъжете преводачи са по-плахи и не толкова директни. И има куп такива смешни факти, които той спомена по линия на преводите, но като цяло Кундъра създава впечатлението на един много потаен и мрачен човек, въпреки че пише със страхотно чувство за хумор. Той има и книга за хумора. Плюс една, например, от любимите ми негови книга се казва "Смешни любови". Тя е изключително забавна книга. Самият той пази мълчание, не дава интервюта, не се появява по медии, води един изключително затворен живот, като че ли умишлено създавайки един остров на своите интелектуални занимания и търсения. Това, което аз исках да добавя към това, което казваш за неговия хумор, например, ако погледнем "Шегата", която изобщо не е смешна, тя е много сериозна книга, но впечатлението, което оставя Кундъра в книгите си е сякаш той седи до теб в стаята и ти разказва тези истории и споделя с теб мъдростта, която той е научил от живота. Това е поне моето субективно усещане. Сякаш той ти разказва по този непринуден начин, така че ти ставаш много бързо съпричастен към съдбите на хората. Едно такова би го нарекла леко отгръща страниците, ти отгръщаш страниците всъщност и се чувстваш като присъстваш на неща, на които иначе не би могъл да присъстваш. Едно леко воайорство, понякога имаш такова неудобното усещане от това, че влизаш в интимния свят на хора, които иначе няма как да се докоснеш. Какво е твоето усещане за това? Ти как усещаш неговото отношение към героите? Защото това показва едно разголване на героите, едно стигане до тяхната същност, до техните мотиви, до техните най-съкровени неща. На мен страшно много ми харесва него рязката промяна на гледните точки.
той без никакво въведение, без да те подготвя, пише едната глава от името на единия персонаж, другата глава от името на другия персонаж, така че ти докато се окупити ще разбереш, нали, кой всъщност ти говори. Нали, ти трябва известно време, но това също е в доказателство на твоята теза за воайорското отношение към случващото се. Че ти всъщност си само свидетел на това, което се случва. Тези хора не ти правят изповед, те не разказват за своя вътрешен живот. Ти ставаш неволен свидетел на това, което те преживяват, което отваря едни неподозирани и не много лицеприятни всеки път изводи и откровения, докато се достига, което веднага скъсява дистанцията. Да, абсолютно. Моето усещане, когато четох специално Незнанието, беше все едно, че нали, имаш едно разплетено въже и ти тъкмо тръгнеш по едната нишка и слезеш някъде и трябва да се върнеш, да тръгнеш отдолу по другата нишка, за да може всички тези нишки накрая, нали, минал си 2-3 пъти по тях, по всичките им части и накрая те се събират в едно цяло. Това беше моето субективно усещане. Аз се чувствах като в Escape Room. Знаеш, че трябва да намериш вратата за изхода и че трябва да минеш през различни препятствия, перипетии, да търсиш ключове, които ти отварят следващата врата и ти не знаеш какво има след тази врата. След всяка врата дебне някакво неизвестно, някакво приключение, някакво откритие, някаква пауза, пейка, на която да седнеш и да изпиеш чаша бордо или друга пейка, на която да изпиеш бира и да бъдеш зашеметен с поредния цитат от нещо си. И вторият на мисли много харесвам епизода с емигрантските сънища, който много ме впечатли и ужаса от това, че може да се върне нещо, което не ти е особено приятно. За мен това, което беше много интересно около емигрантските сънища, всъщност е идеята за колективното несъзнавано на Юнг, която се появява чрез сънищата на емигрантите. Всички емигранти през деня мечтаят да се върнат и ги хваща носталгията с позитивен нюанс, докато вечер почват да сънуват тези страшни емигрантски сънища, че или не могат да се приберат, или се изпускат самолета, или ги посрещат на летището луди жени, които пият бира. И аз искам обаче да се върна една идея назад и да си поговорим. Много ми хареса твоята метафора за escape room. Защото това предполага неизвестност и незнание. Ключа. Именно. Това е уловката в заглавието. Точно не е само етимологията. Не е само етимологията, точно така. Какво ни дава това заглавие? На теб какво ти даде? Любопитство преди всичко, затова ми помогна много и корицата. Нека да похвалиме кориците на цялата поредица на Кундъра. Те са дело на Стефан Касъров и за тези, които не са ги виждали, това са луксозни издания с твърди корици, с минималистични условни рисунки на тях и ръкописни изписване на имената и заглавието. Нещо, което Кундъра одобрява и много харесва. Нали, той, както стана ясно, е така малко серд човек, на който трудно му се харесват нещата, които му се предлагат, но така ли, че той харесва тази поредица, поощрява я и ние сме много горди, нали, че имаме вече може би 15 или 16 книги на Кундър и те непрекъснато се преиздават. Да, незнанието. Аз първо се впечатлих от етимологичните предпратки на думата за носталгия, защото водена от урока, който аз съм научила от моя професор Александър Фол, че Бог и етимолог могат всичко. Аз се мислих, че влизайки в капана на етимологията, аз все пак ще намеря ключа към тази книга. Напротив, този капан по-скоро ми зададе повече въпроси и ми даде още няколко ключа, които трябва да пробвам дали стават за тази врата. Всъщност оказа се, че ключа въобще не е в етимологията, в нещо съвсем различно. И то по-скоро се крие в сънищата и в страховете на емигрантите, отколкото в думите. И всъщност много важно за мен беше, че незнанието наистина е ключа към тази книга, защото до момента, до който ти не се завърнеш, ти не знаеш какво ще ти се случи. Ти не можеш да осмислиш нито своето решение да станеш емигрант, нито живота си като емигрант, нито пък завръщането си. И той по много интересен начин показва повторното преживяване
на непреживени моменти от преди емиграцията. Това за мен беше изключително интересно. Нали? Този поглед в миналото. Това, че всеки един от тях има много различен път. И Ирена и Йосиф. Да. Йозеф. Да. Те са имали много различен път в това защо са емигрирали. Всеки един от тях обаче има нужда от това знание, което завръщането им дава, за да може да продължи спокойно живота си напред. Тоест няма как да знаят какво ще се случи в бъдещето, ако не преживеят това завръщане. Това е като търсенето на липсващо парче от пъзела, за да се чувстват цялостни. Като че ли това парче, което остава в родината завинаги, неизменно, като част от твоето тяло, без което ти си живял по някакъв начин, връщайки се опитваш да намериш, като че ли това е, нали, този непреодолим копнеж по вечното завръщане, да цитираме отново Мирча Илиаде, на когото кръстихме този епизод, мита за вечното завръщане, тази необходимост непрекъснато да търсиш тази липсваща ти част. И да установиш, че всъщност тази липсваща част не е в мястото, а е в другия. В другия, който може да не е въобще в родината. Да, въобще да не е това място. Да. Всъщност отговорът е любовта отново. Да, каквото и да правим, всички пътища водят към любовта и може би не случайно и точно тази метафора, която ти използва с пъзела, че всъщност любовта е това, което ни кара да се чувстваме цели. Цялостни. Какво по-хубаво за финал, освен това? Абсолютно. Мисля, че това е супер. Отново разказахме любовна история. Така явно ни върви. Всяка история е история за любов. И да, и не. Хайде да спорим следващия път. Става. Ти си любимия ми спаринг партньор. Аз съм Кремена Димитрова. Аз съм Деси Алексиева. Все още митът за завръщането и незнанието. На Милан Кундера, защото всяка книга си има история. За следващия ни подкаст сме приготвили отново един гостуващ автор и ще си говорим за неща като Министерство на истината. Което не е реално министерство, нали разбирате, но със сигурност ще ви зададе много въпроси и всичко ще се върти около темата за един таинствен урок. Или по-скоро за едно таинствено учение. Няма да разказваме повече. Очаквайте следващия ни епизод, в който ще ни гостува съвременен български автор. Аз бях Деси Алексиева. Аз бях и съм Кремена Димитрова.